Здравейте! В нашето семейство решихме днеска да бъде ден на вегетарианеца и поради това ще се яде пиле. Пилето е едно много известно вегетарианско ядене. Ето за това се взема кило и момент. Кило и 600 пиле. Което пиле се изважда, след като се изчистват някои излишни и по-местни неща. Например, шийката. Тук. Трътката, защото е много пълна с холестерол. Маха се. Но останалите неща, които не са толкова холестеролни, вече се обработват. Прави се една марината. Сега ще ви кажа как се прави маринатата. Ето, сега правим нашата марината. За нея е необходима люта руска горчица. Една лъжица. Ето я, сложихме я. Мадраско къри. Една чайна лъжичка. Сложихме я. Пушен червен пипер. Една чайна лъжичка. Сложихме го. И леурда с хималайска сол, 2 супени лъжички. Това всичко. Лимонов сок. Ето го лимоновия сок. Зехтин. Така. Зехтин е на почет в нашето семейство. Така. Разбъркваме. Сега следва една процедура, която моля хората с слаби нерви, особено върлите вегани, да ни я наблюдават. А тя е тази, в която пилето се слага на шиша. Ето я. Хоп. Ето пиле на шиш. От другата страна слагаме естествено другото. Така, пак го нанизваме. Дето се казва на душманите много. Следва обработката на пилето. Ето пилето, така се намазва. Една цяла лъжица се вкарва вътре в пилето, за да може да отвътре да се овкуси. Така. И останалото, естествено, отново се нанася с четката. Хубаво е, за да навлезе добре подправката в гърдите, в самото пиле, да се използва ето този уред. Ето така се прави. Ето така. Какво представлява? Това е, тия шишове позволяват на месото да се окрехоти и подправките да влязат вътре. Сега виждате, че нещата се получават. Пилето е почти готово. Знаете, че самата киселина от лимона служи за окрехотяване допълнително на месото. С парче тел за предпочитане някаква, която да не изпуска, да речем да бъде медна или нераждаема. Връзвате здраво пилето, защото за разлика от вегетарианските яденета, тия могат и да бягат. Тоест, с тях трябва да се внимава. Ето го барбекюто. Това са и дървените въглища. Естествено, че на дървени въглища става най-добре, най-вкусно, така като че ли събужда у нас някакъв атавизъм от древни времена, когато още сме готвили на дърва. Но все пак трябва да ви кажа, че на дървени въглища е най-добре до един път седмично, а да не бъде постоянна практика. Използвайте за разпалване един обикновен пистолет за горещ въздух. Това е най-ефективно, най-екологично и най-лесно и най-евтино. Няма разпалки, няма нищо. Ето сега ще видите как. Само след малко ще се разпали, без никакви допълнителни течности и най-различни такива неща, които хем са скъпи, хем могат да ви затруднят.
Може да погледнете как работи пистолета за горещ въздух и как самото барбекю, дървените въглища се разпалват бързо, както казах, лесно и най-важното много ефтини и екологично. Ето погледнете. Ето сега, погледнете, огъня вече е добър. Хубаво е, когато пилето се пече по средата, огъня да не е точно под него, за да може мазнината да не пада върху огъня и да вдига нагоре канцерогенни пари, а да се раздели на две, ето така, на един наляво и надясно. Разбира се, за тая цел трябва да разполагате и с подобно барбекю. Ето така. После се слага ето тази стойка, която се закрепя тук, така, ето по този начин. И нашето пиле, което е тук, вече готово и чака примряло, като то се чувства в момента като котка в прегръдките на Алф. Алф е известен вегетарианец от близкото минало. Ето го пилето, слагаме го тук. Разбира се, тук има сега малко по-такива приспособления, нали? Ето виждате ли как то не е точно над огъня. Ето го. И от това копче тук, ето оператора да покаже, ето тук има едно копче, включваме го и то започва да се върти. Ето го. От тук нататък въпросът е вече на добра салатка и добра ракийка, с която да чакаме нашето пиле. Ето сега дойде часа на истината. След като нашето пиле е престояло повече от 1 час, около час трябва да престои, сега трябва да го извадим. Ето го. Обърнете внимание какъв вид има. Не се притеснявайте от това, че кожата е почерняла. Тя и без това не е диетична и е пълна с холестерол. Но това, което е вътре, е едно вълшебство. Да ви е сладко. На здраве!